Здравейте на всички, които гледат и ще гледат лайфа. Моето име е Виктория. Тези, които ме познават в профила ми в TikTok, знаят с какво се занимавам. Каня ви в Пловдив на 15 март. Каня ви на 23 март във Варна и на 29 и 30 ви каня в София. Всички, които се интересуват, знаете с какво, както казах, се занимавам. Тези, които не знаят, могат да влязат в профила ми да видят. Всички, които се интересуват от леене на восък, от леене на куршум, всички, които имат нужда от консултация, просто да споделят нещо с нещо съкровено с този смисъл с хора. Ако не можете с други хора, може да ми се обадите, може да си запишете час. Лайфът няма да е много дълъг, така че ще се опитам следващите дни отново да се включа. Ако искате напътствия, също може да питате, да посочвате дата на раждане. За момента ще е безплатно. Ако искате восък олейни, ако искате леене на куршум, пак казвам, влезте в профила ми, ще видите с какво се занимавам. Открила съм център за енергийно изчистване и трансформация. Пътувам в градовете поради простата причина, че е хубаво хората да имат контакт с този, който им помага. Винаги заставам зад името си. Аз благодаря на всички, които ми се доверихте през годините. Имам тук много от клиентите с последователите ми. Ако искате повече информация, ако искате повече напътствия за през седмицата, лично за вас, защото всеки се нуждае от напътствия. Понякога човек е много объркан в един омагьосан кръг, както се казва. Затова заповядайте при мен. Часовете може да са онлайн, т.е. от разстояние, на WhatsApp, на Viber, на Messenger. Може да се присъедините в групата ми, там публикувам ежедневно информация. Ако сте от хората, които се интересуват от Здравейте! Ако сте от хората, които се интересуват от езотерика, от окултно, ако се интересувате от кашови записи, ако се интересувате от всичко това, което всъщност не се говори много за него, заповядайте. Семинарът ще е на 15 март в Пловдив. Тук говорим чисто за енергии, ще говорим по какъв начин вие сами на себе си може да си помогнете, когато имате нужда. Ще направим така наречената канализация или пускане на канал, който всъщност да помогне чисто на енергийно и физическо ниво. Със сигурност няма да съжалявате. Пак казвам, това е за всички, които всъщност са осъзнати. Аз съм на мнение, не е нужно да го споделяте, че ако нещо не виждате или не вярвате, не означава, че то не съществува. Същото се отнася и за мен. Ако всъщност аз не вярвам в нещо, не означава, че не съществува. Това се отнася и за вас. Без значение какво ще се пише в коментарите. Разбира се, че винаги ще има хора, които ще спамят, но всеки сам показва своя потенциал. Ще ви очаквам на 29 и на 30 в София. Ако имате нужда вие, вашите деца, вашето семейство, ако наистина сте в много труден период, елате, ще поговорим, ще намерим решения. По никакъв начин няма да бъдете подведени. Както казах, през годините съм създавала име, приемам лично при мен на хора. По никакъв начин не се злоупотребява с нещастието на хората, както в повечето случаи, но това е друга тема, да не влизаме в конфликт на интереси. Ще ви очаквам, пишете ми в профилът ми, пишете ми на съобщение, има и посочен моят телефонен номер. Винаги може да се свържете с мен, когато имате нужда, за да се помъча просто да ви помогна. В крайна сметка, за това сме хора да си помагаме. Аз исках да ви посоча, тук съм си отделила едни отливки, които утре ще пътуват. Само да взема отливката. Ето, питате ме, задавате въпроси под клиповете какво е това. Ето ви го, едно восък олейне. Ето вижте, за хората, които могат да имат повече видимост. Ето, аз това го наричам, това го наричам жило. Това са негативите. Ето, това е като един охлюв, който всъщност по някакъв, т.е. този човек, на който е отлята тази отливка, всъщност той просто дълбае и по никакъв начин не напредва. Тук имаме блокаж и в бизнеса. Имайте предвид, че
преди, ако хората завиждаха за коли, за жилища, сега завиждат за това, че сте успешни, завиждат, че имате семейства. Ето тук имаме отливка, ето отливката, която е от куршум. Аз ви публикувам ежедневно ритуалите. Ето тук имаме човек, който е събран много негатив, а това е тази тежест, която носи в себе си. Тук говорим и за проблеми с стомах. Тук имаме така доста лоши думи, които са казани, а това е като една така лисица, която всъщност се е прикачила към този човек. Т.е. това е човек, който по един или друг начин влияе зле, като завижда, но всъщност се приписва за приятел. Това е възможно и да е роднина, но със сигурност е някой, който завижда и дава лоши съвети. Аз исках още нещо да ви кажа. Да, 23-ти Варна, тези, които са от Варна, Варна област, може да се заповядат, пак казвам, на лична среща. Между 16 и 18 часа в Пловдив на 15 март, на 23-ти в Варна и на 29-ти и 30 март в София. Между 16 и 18 часа ще прекратя приема поради простата причина, че ще направим една малка беседа, семинар. Всички, които искате наистина да се докоснете до истинска енергия, не до такива, които само ви говорят, сами ще се убедите в това. Всички, които имат желание и нужда в буквалния смисъл да се почувстват по-добре, в буквалния смисъл да споделят наистина това, което ги вълнува, което ги притеснява, за да може наистина да намерим решения на вашите проблеми. Много хора така се свързват с мен, които са ходили на много места, не са им помогнали. Например, казват им, ще засегна темата, макар че знам, че много хора са против тази тема, но нека всички да са наясно. Много хора идват и казаха ми, че имам магия и съм дала хиляди левове за разваляне на тази магия. За забременяването това е забрана. Ако вие нямате, само отварям една скоба, ако вие имате забрана за забременяване, означава, че вие няма да забременеете където и да отидете. Това са забрани, които са ни отпреди и тези забрани биват прекъснати. Това не е магия. Та исках да ви кажа за магията. Не се лъжете. Вие решавате, имате си глава на раменете, всеки сам така има избор. Но не се случват нещата. Тоест, казвате, дойдох, но ходих на няколко места, уж ми разваляха магии, но нещата не са добре изобщо. Това е така, защото вие всъщност нямате магия, а просто сте излъгани. На много места се ходи, където се твърди, че някой на някого е помогнал и първото нещо, което ви казвате, жена ви е направила магията, бившата, свекървата, тъщата, сестрата и така нататък. А всъщност това не е така. 90% от хората имат забрани. Тези забрани са за брак, забрани за деца. Тези забрани са ни наложени отпреди, може да са наложени в рода и всъщност вие да сте тези, които да използвам по жаргонно го отнасяте. Доста години съм така навлизала в тези неща, за да мога всъщност в даден момент наистина по един или друг начин да ви бъда полезна. Ако вие имате забрани за брак, вие никога няма да намерите правилния за вас партньор, никога няма да бъдете с някой, който да ви обича. Ако ви имате забрана за дете, понеже ме попитахте, казвам ви, забраната за дете се смъква, в буквалния смисъл се смъква от вас, понякога минава до 3 месеца, понякога минава до 6 месеца. Но това не е невъзможно. В групата си съм писала много неща, например за програмата да губим. Когато започнем да губим пари, губим коли, губим бизнес, губим хора, накрая губим себе си. Губим себе си, защото в повечето случаи хората, които не могат да успеят, са сами. Тоест, сами във всичко, което правят, няма кой да ги подкрепи. А когато няма кой да ви подкрепи, да ви бъде стимул, съответно в един момент вие губите всичко. Да, има и такива хора, които въпреки всичко, буквално с цената на всичко успяват, но за сметка на това плащат доста голяма цена, като лишават себе си от така наречената любов или семейство. Затова вие имате избор, винаги имаме избор, винаги. Всеки ден правим избор. Изборът е още докато си отворим очите. Изборът е какво ще обличем, къде ще отидем днес,
кое да изберем първо като приоритет, а кое да направим второ, така че ние винаги имаме избор. Въпросът е да попаднете на точния човек. Както ви казах, може да влезете в профилът ми, ще ви очаквам в Пловдив. Моля, ако искате да присъствате на беседата, ако искате да присъствате на семинара, заповядайте. Ето, пред вас съм на лайф и ви казвам, няма да говорим празни приказки, времето ни е ценно. Това, което не желая да губят хората, е точно това време, което им е ценно. Затова няма да говорим неща, които просто сте ги чували някъде, сте ги чели някъде. Ще намерим решения, докато говорим, докато вие питате как да, примерно, да се справите с негативите в дома, как да се справите с проблемното си дете, как да се справите с това, че попадате все на неподходящ партньор. Както казах, ще има отворен канал към вас, стига просто когато пристигнете да кажете приемам, ще има отворен канал към вас, който ще ви чисти на енергийно ниво. 2 часа след като престоите на семинара, ще усетите разликата и след това още около седмица. Някои ще им се доспи, други ще се чувстват по-свежи, отпочинали, ще имате може би странни сънища или вълнуващи срещи, но като цяло всичко това от вас ще излезе по един или друг начин, всичко това, което сте събрали. Аз съм на мнение, отново ще кажа, не е нужно да споделяте моето мнение, но аз съм на мнение, че абсолютно всичко, което ви се случва на физическо ниво, т.е. болестите, дори психиката, всичко е енергия, т.е. на, както казват, повечето хора се изразяват, на нервна почва. Нервната почва, това са отрицателните емоции, които ние ежедневно се впускаме в тях, ежедневно така приемаме, ежедневно ни завиждат, било и урочасват, ежедневно, примерно, ви обсъждат по един или друг начин, т.е. всичко, което вие поемате всеки ден, така наречената енергийна кал, вие я трупате върху вас и в даден момент, когато леко се разклати вашата имунна система, ви нанася удар точно на органа или на мястото, където е отслабнало и съответно след хилядите нерви, които сте трошили, както се казва, вие почвате да боледувате на физическо ниво, понякога е фатално. Ако имате желание, заповядайте на 15 март в Пловдив. Пишете ми, ще ви напиша и адреса. Ако имате желание, Варна, заповядайте. Както казах, няма да говорим празни приказки. Ще ви дам решения, ще видя какъв е вашият проблем и докато говорим в залата, всъщност вие по един или друг начин ще се чистите и ще чистите вашата аура. Какво значи вашата аура? Вашето биополе, което се замърсява. Когато, пак казвам, ви завидят, когато ви урочасат. Урокито много хора съм виждала през годините, които с насмешка казват, аз не вярвам на това. Знаете ли, аз също съм го изпитвала. Главоболието е ужасно, не се повлиява от никакви лекарства и по никакъв начин не може да махнете тази болка. Понякога е гадене, повръщане заради някой, който примерно ви е завидял, че сте по-хубав от него, че примерно сте по-слаб или че имате по-хубава фигура или че примерно имате нещо, което той няма. Това е наистина ужасно чувство. Ако вие имате нещо подобно във вас, това също ще го изчистим. 29 София ще ви приемам на лична среща, а на 30 ще е беседата семинар. Ще ви очаквам на 30 март в София. Ако искате и да ме посетите, пишете ми на лично съобщение. Ще ви или на WhatsApp, посочила съм телефона или Viber. В профилът ми го има телефона ми. Ще ви посоча адресът, който в момента го договарям. И на 30 ще ви очаквам между 12 и 14 часа, за да поговорим за всичко, което ви притеснява, вълнува като енергии. Ако искате да излезете от някаква драма, ако искате да излезете от някаква криза, ако наистина не ви върви, в случай наистина не ви върви в живота, не попадате на хората, които наистина могат да ви дръпнат и да вървите напред. Или пък, примерно, сте с някой, който постоянно ви дърпа назад. Има такива хора. Скоро имах клиент, който ми каза: Виктория, аз не съм на дъното, аз съм под дъното. Буквално под дъното. Защо? Защото в желанието си да не е сам, в желанието си
не пуска човека до себе си, макар и да вижда, че този човек не е за него и всъщност той само го дърпа назад, той продължава да дава. Когато вие повече давате, но нищо не вземате обратно или поне давате 90%, човека от вас, до вас само 10%, вие със сигурност не забравяйте, че даването не е само материално. Вие давате от времето си, от енергията си, от емоциите си, от чувствата си и слизате все по-надолу и по-надолу. И в един такъв момент вашият живот просто става ужасен. Вие сте объркани, не знаете на къде да тръгнете, започвате с приятели да се консултирате. Не ме разбирайте погрешно, но всеки гледа, как беше думата, от своята камбанария. Тоест, вашите приятелки, ако са нещастни, те ще кажат: я го остави този, по-добре стой сама, нали, както те са сами. Ще отидете на психолог, там ще почнете да ви търсят проблемите от майка, баща, баба, дядо и така нататък. Не винаги това са причините. Ще отидете на психиатър, оттам ще почнете да пиете антидепресанти, които всъщност ще започнат да потискат този процес и всъщност вие влизате в програмата губим, т.е. почвате да губите себе си или програмата самоунищожение. Вие се самоунищожавате. Има случаи, в които почват да се ходят на разни места, пак казвам, развалят се какви ли не е магии, какви ли не неща ви се правят, но всъщност не това е причината. Често причината е, представете си, един тунел. Тоест, вие сте вътре в този тунел, но няма светлина нито отляво, нито отдясно. И вие не знаете на къде да поемете. Тоест, ние трябва да намерим правилния път, за да продължите от някъде и да може да излезете оттам. Това ще се опитам да направя. Всички услуги са изключително достъпни до вас. Така че само трябва да поискате да си помогнете. Другото оставете на мен. Лека вечер на всички и благодаря, че бяхте с мен и с моят лайф. Последвайте ме в TikTok, ако искате, просто за да научавате повече информация и да видите точно за какво става въпрос. Последвайте ме в групата ми. Групата ми се казва Семинари, Воса, колеене, ритуали. Така с една зелена картина. Ако не, пишете ми на TikTok, аз ще ви на съобщение, аз ще ви изпратя линк към групата. Там публикувам дневни карти на напътствия като цяло, какъв ден е днес, за какво е подходящ, пък за какво не е подходящ. Също така не е за тези, които вярват в зодии или не, но да кажем, че не точно зодиите, ми родените между този и този период всъщност какво трябва да правят, какво не трябва да правят. Там също правя лайфове. Ще ви очаквам и отново напомням. 15 март Пловдив, 23 март Варна, 29 и 30 март в София. На 29 ще ви приемам за лична среща, за воско леене, за консултация с леене на куршум. За съответно и ако трябва някакъв ритуалите, само да вметна още нещо, ритуалите. Много хора ги подценяват. Сега, далеч съм от мисълта, че в TikTok и в социалните мрежи има много ритуали, които всъщност просто не представляват нищо, а само там се палят някакви свещи. Значи, ритуалите се използват предмети плюс насочена енергия с определен ред думи. Тези ритуали, всеки ден казвам, ние правим ритуал както за изборът. Ние всеки ден правим ритуал. Ритуала никакъв е да станем, да се изкъпим, да пием кафе, да посетим примерно магазин, да отидем на работа. Дори когато се сключвате брак, то също е ритуал. Това е по същият начин. Прави се определено нещо под определен ред, за да може да ви помогне, освен ако нямате забрана за това. Ще говорим и за това в други лайфове. Затова, ако имате нужда, заповядайте на 29 март, ще приемам на лична среща. Имате часове, тези, които са записали вече часове, може да се наложи да изчакат, но се надяваме, че няма да се бавя много във времето, както по принцип се е случвало. На 30 март между 12 и 14 часа ще направим събиране беседа, в която всъщност ще може да споделите вашите проблеми, ще направим едно колективно чистене и със сигурност, пак ви казвам, ще останете очаровани, защото аз знам какво мога, знам как действа, стига само вие да сте отворени към това. Тоест, вие го позволявате, аз ви помагам.
Лека вечер на всички, мили хора. Благодаря наистина от сърце, че ме следвате и се надявам все повече и повече хора наистина да се докоснат до моята енергия, за да видят, че не съм фалшива, за да видят, че всичко е без задни мисли и всъщност това съм аз. Центърът за енергийно изчистване, който съм отворила, също може да посетите. И да не забравя тези, които са от Русе, на 8 март. Заповядайте на семинара от 10 часа. Започваме 8 марта. Цените са абсолютно достъпни до всички. Тук не говорим за 500, 600, 200, 300. Абсолютно са достъпни и всеки ще може, здравейте на всички, всеки ще може да се докосне и да види, че всъщност има шанс да подобрите вашият живот. Ние сме тук, за да си живеем добре и трябва да си позволите това. Аз съм насреща. Пишете ми в TikTok на лично съобщение, Viber, WhatsApp, както казах, има го телефона и ще ви очаквам. Имайте търпение, за да отговоря на всички. На всеки отговарям понякога и с забавяне. Ще ви очаквам на датите в градовете, за да може да направим едно събиране, за да може да направим рестарт на вашия живот. Лека вечер на всички! Само да изключам.